Здравейте хора, аз съм Светослав Иванов и днес ще правим клип на Counter-Strike. И ще бъде най-шибания клип. Да. Светла не иска да играе с мен на Майнкрафт! Светла е педал. Светла е мен. Вижте най-шибания клип. Аре бе, Цецо, какво правиш? Да, бе, пчо. Не, Цецо, Христо, не показвай средни пръсти пред хората, моля. Ако искам да е педал. Абе, мъкни бе! Ти! Какво искаш, бе? Циганин мръсен дебел. Мане са тука ти! Путка безподобна. Да, знам, че си такава. Не се описва, ако обичаш. Че не ми е приятно. Путка неприятно. Давай, Цецо, ти можеш. Цецо, ти не можеш. Цецо, попреше! Беше се, бе! Той се е без Лейди Гомес. А Лейди Гага, това ще дойде, а? Мале, ако ми се падне Роналдо или Меси, ще крестя. И... Snoop Dogg! Марио Гомес! Най-шиваният клип на света, който Светло някога е правил. Защото това бе колко проститутки си е бал. Ами, колкото ти си е бал в майка си. Не, колкото са ти годините. Да, 11 значи. Значи си е бал 11 проститутки, а си е бал на 11. Цецо, Да да. знаеш на 11, след като свърши бал. Ние между другото снимаме на CSGO, ако някой не знае тази игра. CSGO може да се купите от България Мол за 20 лева, струва. После на бебетата, като се роди. Слагате си диска в компютъра и почвате да играете. Али бе, Цецо, ти няма ли избираш? Че избирам, аз съм умен. Не бе, избери Deathmatch. Не бе, това е Demolition. Чай. Отидеш ли бе? Тука. Тук. Да. Къде? С Play. Не, офлайн и бот. Това ли? Офлайн. Не, офлайн и бот. Кое е 1, 2, 3? Е това. Това? Да. Сега... Дай на мен. Аз знам. Не, дай на мен. Това може да Дай на мен. Добре. Сега играме тази игра. Първо, малко реклами. Ще избера малко... Добре, хора, пропускаме. С кой? И хора, ние почваме. Не. Ето тук не купуваш оръжие, защото това е Deathmatch. Добре. На багажа не купуваш оръжие. Ами малко има реклами. Знаете ли, което в ръката има един пръст? Ето ти си зле. Ами добре. Хора, компютъра на Борис е малко скапан. Защото той не зарежда. Вижте хора, вижте колко малко и вижте от колко. Вижте колко много има до края. А компютър е скапан. Разбирате ли хора? Малко реклами. Малко по-бързо зареди. Малко реклами. Знаете кой е най-умният човек на света? Това е моя приятел Светло. Добре, още го набавяме. Знаете ли кое има два крака и две топки? Димитър. Хора, знаете ли кой е Димитър? Имаме един от наша клас. Димитър, ние понеже сме 5 клас. И този Димитър има само двойки и Не бе, тихо е. И този Димитър има само двойки, а най-високата му оценка е 3. Това хора би трябвало да е най-тъпия човек на света, ever. Това ще ви кажа. Сега още малко реклами преди да зареди. Добре. Димитър има двойка, но има релси. Много хубаво за него. Димитър има мозък на 5 годишно дете. Но никой не знае, защото Димитър е необяснимо. Още го наговорим. Най-тъпия в нашия клас са двама. Владимир и Димитър. Владимир поне има по-хубави оценки от Димитър. Поне има 6, 5, 4, 3 и двойки, а пък Димитър има само двойки, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 3, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 3, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Добре. Свършиха рекламите. И рекламите хора приключват за клипа. Хора, ще се малко. Изчакайте само. Прекръстих се.
Айде, две. Ти кой си, бе? Ти трябва да убиеш тия. Ти си терорист, Цецо. Уби кокошката. Мазнини. Чуйте, кого ги запълни с мазнини? Давай. Добре. Това е твоя. Какво правиш, бе? Не презареждай. Що е? Аз съм българец. Кучката балка дига губа водена. За тия, братле! Колко ми стреля? Кучка. Цецо, искаш ли друго оръжие? Да. Поне те разпалнах с 100 кръв. Разпалнах те с 100 кръв. Не знам какво правим са. Две. Какво правиш? Не знам. Ти с стак 9. Това е като пистолет, бе, Цецо. Използвай снайпера, по-лесно ще ти. Кучката ти балка губа. Аре, бе, тая бак кучка. Майка ти е губа. Хора, видяхте ли това как падна? Ако не сте видели, върнете клипа и вижте. Издай къща. Цецо, не си нали си толкова зле. Добре, имам най-готино оръжие. А как ти държиш? Кой е? На това се вика Snoop Dogg. Покажи го на хората. Хора, вижте Snoop Dogg. Един пълен негър, като раст. Добре. Така. Цецо, какво правиш, бе? Ти убиваш кокошките, вместо да убиеш хората, ама... Не, нямам думи просто. Най-добрият човек е на Counter-Strike. Ето, вижте го. Най-добрият. Аре, бе, Цецо, ти един не може да оцелиш. Браво. UMP-то поне е хубаво. Да. Браво, Цецо. Ти си на пред последното място. Защото си зле. Аре, малко. Стегни се, бе. Стегни се, бе, тия пищаци са за отблизо. Цецо. Войнар. Лайно мръсно. Не, бе, Цецо, какво правиш? Давай, това не е от твоите. Давай. Цепи го, бе, аре, бе. Виж на кое място си. Пред. Напред, последното. Аре, бе, тия не са от твоите, бе. Аре, бе. Цецо, ти си зле. Давай, Маршо. Не можеш да го целиш! Нубър! Про-нубър! Нямам думи за теб. Какво стана? Какво да стане? Браво, Евалата откри. Не можеш да го целиш! Ти, про-нубър! Мазен! Ще покажа средни пръсти на хората ли? Fuck you. Как падна? Хора, върнете клипа, ако ви е харесало негото падане. Цецо. Напълно нормално, хора, видяхте ли? Да живее България. Живей. То е от твоите. Тия не са от твоите. Бягай. Не, помой. Да. Къде ще, приятели? Да. То пада секаш, нещо му стана му при уша. Цецо, браво, ти спиш така. Най-хубавия. Най-хубавото оръжие, хора, да прибиете някой в живота или на Counter-Strike е пистолет. Така. Цецо, убиваме, значи, убиваме няколко хора за последно и приключваме с този клип. Разбираш? Аре, убий 5 човека и приключваш. Браво, уби един. Ти си върха. Няма що. Да, браво. Втори. Хе-хе, умря. Останаха ти 3. Какво правиш, бе? Не кокошката, бе, ти лайнарино. Хапиш патрони, бе. Глекав си.
Трима трябва да убиеш, какво му е трудното? Това е питам назад, бай. Искам чалги! Да, Цецо, браво! Останаха ти двама! Цецо, ти си зле! Хората легна върху другите и ги беше се едно. Цецо тука. Дай, ей там е! Долу! Там горе! Атка, уби! Уби го тоя! Не, Цецо! Цецо, крий се, бе! Мале! Хели, аз поне съм почив първо. Аре, още един ти остава. Го е там горе! Кучки! Браво! И хора... Добре. И последен трябва да убим, защото Цецо явно не беше убил оня. Така. То падна така смешно. И хора, това ще бъде за всичко този клип. Ако клипът ви харесва, може да се абонирате за мене. Вижте рекорда ми. Да, вижте му рекорда. Поне второ място сме. И хора, ако клипът ви харесва, може да се абонирате за мен. Спри. Чао, хора, още не сме свършили. Има още мъничко време. И вижте, вече, момчета, моля ви, не се тръгвайте, седнете на столчетата си. Почти сме готови. Почти сме на първо място. Уби един. Браво! На първо място сме хора. Добре. И хора, вече не се да приключваме с този клип. Ако клипът ви е харесал, може да дадете лайк, да се абонирате за мен, напишете в коментарите какво си щете, нямам претенции. Аз бях Светослав Иванов. До следващия клип. Аз бях Светослав Иванов отново. И чао! Бях първи!